други. Исках и да гледам. Обичам се приятелка. Тишината е хубава. Не се да трябва да разгледам. Тишината е хубава да се разваля. Okay, hello my beautiful people. Welcome back to Compelling Future channel. My name is Laura G and this is my friend Maria. This week we are having different kind of video. So because we are in Bulgaria in a very sacred place, today's episode will be in my mother tongue, which is Bulgarian language, and I will work hard for you to put English subtitles, but I do not promise that that's going to be put on straight away. So it might take me some time. So today we will be talking about, we don't know yet. So what we are doing is we are feeling the energy of this sacred place, and I will show you around after that where we actually are. We are in the depth of the mountains, Bulgarian mountains, in a place where there's many legends about it. And yeah, we will switch to Bulgarian so I can honor this place here and also my friend as a guest. And yeah, here we go. So can we talk about connection and love? We're in the nature, and this is like a very beautiful exercise to practice it. This is great. Yeah, so we will talk about connection and love. So that's why I started the video like that. I didn't want it to have a preconception of what we're going to be talking about, because as I told you already, the energies here are quite strong and mystical. So I wanted to see how that's gonna guide us to a topic for you guys. Thank you, Maria. So yes, we're switching to Bulgaria now to honor this beautiful land and where we both are from. I hope you enjoy the video. Това е една прекрасна дългогодишна приятелка, която вече даже не е приятелка, но е част от семейството, както казват, избраното семейство. Много години. Даже мисля, че от детската градина не сме се сменяли памперсите, но от детската градина сме. И си махахме. Мария е така всезнаещо гуру, което се подвизава в Свищов и Търново в България и е много добра йогистка. Аз съм да кажа... Тя ще се допредстави, но ще кажеш след малко. Това беше достатъчно. Много благодаря. Ще кажа за Лорчето, Лора Джи, че това е един много уверен, интуитивен човек, изпълнен с знания, които аз не знам тя откъде черпи. Но доста... Тази свещена земя. Да. Има си нейните тайни, които сега ще разкрие. Но със сигурност факт е, че разговорите с нея доста често са дълбоки, смислени и изпълнени с нови открития. Аз съм такава, каквато Марика тук що ме описа, с хора, които също са така дълбоки и можем да се преоткриваме заедно и да растем заедно напред. Така че мисля, че сме на точното място с точната тема и с правилните хора. Да, за да можем да ви кажем някакви хубави неща днес. Първо ще започна къде сме. В момента сме на Белинташ, което се намира в Родопите и има извънземна енергия тук. Или това всъщност е една от легендите за самото място, защото има скални образования, улеи и малки езерца в самите скали, издълбани. Много правилно и не е природно и не е от човек. Затова се вярва, че тук енергията е много мистична, много голяма. Също така хем зарежда. Вярва се, че магистите
Маговете. Маговете, т.е. магиосниците, каквито сме ние, вещици, с супер сили, са идвали да се зареждат от тук. И продължават, може би. И продължават, да. Затова сме тук ние двете. Зареждаме енергията. И така го усетихме да говорим днес за любов и връзки, т.е. всякакви връзки. Близост. Връзки, близост, да. Да. Ами ще ви дам думата на вас. Интересно. Мистер Гуру, след като предложихте тази тема. Като си я предложих да си я развия. Не, интересно ми е, нали, защо избрахте тази тема? Какво така ви подбуди? Природата. Природата ме подбужда за тази близост и любов, да говорим за нея. В не точно буквалния смисъл на думите, но може и в буквалния. Всеки човек си има някакво усещане за какво е близост и любов. Ние общо взето главно се насочихме на тази тема от животинки хапят, вървят. Живота кипи. Концепцията всъщност на Тони Робинс за 6 нужди, като всеки човек си има една или две водещи нужди, които задоволява по някакъв начин в ежедневието си с последователни действия. Една от нуждите, която човек има, всеки човек има, дали му е водеща или не, е просто вече много лично. Това е любов и близост, нуждата от любов и близост. По най-здравословния начин, по който тази нужда може да се запълни, това е чрез разходка в природата. И точно това да усетиш само за себе си мястото, където се разхождаш, което посещаваш, по какъв начин ти влияе, спокойно, уравновесено ли, магически ли, зареждащо ли. Вълшебно. Да. И може би днес нашата близост и любов, нашата нужда от близост и любов, може е свързана с зареждане, точно защото сме на това прекрасно място, което доста хора описват като зареждащо и магическо. Това е един от начините, с който може да задоволим и тази нужда. Другия, разбира се, е безусловна любов, както вече говорим, но там вече всеки си отново си придава своето значение. Може някой от вас да си помисли какво значи безусловна любов за него. Да. И в кои моменти или хора или действия, които извършва, може да каже, че го изпитва. Ти може да дадеш дефиниция. Например, за теб. Безусловна любов? За теб, да. Безусловна любов. За теб. Ами за мен. Сложен въпрос ме зададе. Сложен, да. По принцип. Много сложни въпроси задавам напоследък. Как да кажа, то няма други въпроси. Явно всичките са сложни. Честно казано, не знам дори дали вярвам, че има безусловна любов. Защото от гледна точка на това, кое е безусловната любов, значи чувство, усещане за нещо хубаво към някой или нещо, което се приема по начина, по който е. Да, но това просто може и да е любов, защото ти... Там няма условия. Няма... Едното от нещата, което може да кажеш, че е условие, ти да се чувстваш добре. Може. Който пак е част от някакъв... как да кажа? Някакви очаквания. Дали го търсиш или просто се случва спонтанно? Не го търсиш. Не мисля, че го търсиш. Ако се случва спонтанно, не можем ли да кажем, че е без условия? Това е другия въпрос. Какво ти дефиницираш като безусловна любов? Или като без условия? Защото за мен абсолютно всичко, както и няма... Какво беше? Няма
selfless deeds е на английски. Тоест, да кажем, че ти като един човек, който иска да помогне на някой, който се нуждае от храна, от подслон. Ти прибираш един човек, който искаш да дадеш, без да искаш нещо от него. Да. Ти не искаш той да ти плаща, да спи вкъщи или да го изкъпиш или да му дадеш храна. Най-простото нещо, на което ти знаеш, че на този човек ти ще му помогнеш. И това нещо се вижда като безкорисно, Да. а всъщност не е така, защото ти, като го правиш това нещо, изпитваш чувство на задоволство, чувство на любов, чувстваш се добре. Значи ти, каквото и да направиш, дори да не искаш нещо материално, то не е материално, но ти го получаваш. Да, добре, ако започнем хронологията по начин. В момента се чувстваш добре, готино ти и може да кажем, изпитваш любов или си в beautiful state, както има един израз на английски. Да. По-късно. Очаквайте. Кажем си в beautiful state. И ето една случка. Вървиш си по пътя, в beautiful state си, готино ти, виждаш един човек свири на акордеон. Да. Не, то е друга мелодия. Ти бъде, аз съм тук. Разтягаме. Така, виждаш човек с акордеон. Разбира се, минаваш, готино ти е, чуваш, той се свири някаква хубава песничка. Даже може тази песен в принцип да не ти харесва, обаче след като си в такова състояние, и самата песен ти повлиява и самият човек с начина, по който го изпълнява и му даваш някакви, да кажем, ако щеш храна или пари, каквото в момента имаш. И продължаваш да се чувстваш добре. Тоест, значи, ти си в beautiful state, минаваш, нещо се случва, допринася ти да се чувстваш още по-добре, даваш нещо към Вселената, да кажем. Нали, не е конкретен човек, всъщност е конкретен, но към Вселената. Да. И това чувство се усилва. Ти пак го получаваш нещо. В замяна. Пак получаваш, да. И то се наслагва. Просто това искам да кажа за мен, че аз същото нещо е и за безусловната любов. Защото ти може би, нека да кажем, че безусловна любов е, обичаш някой такъв какъвто е, без очаквания и условия той да изпълни. Тоест, ако ти аз те обичам, въпреки че нема кефи как се обличаш. Да знам това откъде го измислих, но нещо такова. Не специално ти. Примерно, нали, не знам защо това ми даде. От сорта на аз те обичам, дори да не се съгласявам с мнението ти за света е кръгъл. Значи може да кажем, че е нещо по-основно и по-над нещата. Да. Като цяло мога да ти кажа какво за мен е любов. За безусловна любов малко е по-трудно там, защото не мисля, че съществува. Да, обгръщаме го. Да. И това също. Любовта е нещо, което... Опитваме се да го материализираме, всъщност Да, възможно. Даже най-вероятно. Има и нещо друго. Любовта е в абсолютно всичко. Да. И през годините хората просто някакси, като кажат любов, я обезличават или я смаляват, или я използват само за романтична любов между... Сватба нямаш. Да. Ето, любов се случва! Значи хора зад нас, т.е. в селището, което сме отседнали, тук в Родопите, попаднахме на сватба и в момента, докато ви говорим за безусловна любов и за любов, марш. Мисля, че те тъкно вървят по пътеката към обвързването. Обвързването на любовта. Тоест, това е споделянето.
Нищо случайно няма, както се казва в повечето Природата случаи. сме, сватба се случва, близост и любов. Добре. Пишете в коментарите какво е за вас любов. Може да зададете въпроси и да Най-добре. продължим с... На мен ми е интересно да разбера, вярвате ли в безусловната любов и ако да, какво е тя за вас? Има и един много интересен цитат. Надявам се, че всички мислят в любовта. Да. Не мислят, надявам се, че всички вярват в любовта. И аз се надявам. Един приятел беше написал в есето си: любовта ще съществува и никога няма да съществува. Мъдро. Екзистенциален въпрос. Да бъдеш или да не бъдеш нещо. Нещо Шекспир. подобно на Шекспир. Че той е бил Шекспир и не го знаел, бе. Вече знай. В него дреме, един Шекспир дреме. Дано да си познае цитат. Ами ако някой си познае цитата, моля ви, отдолу кажете кой сте. Мога само да завърша с едно. Аз съм любов. Природата е любов. Ние сме на любовта, отгоре сме седнали и усещаме любов от абсолютно всякъде. Искам да вдъхновявам, да ви вдъхновявам по някакъв начин да изпитвате любов. Какъвто и да е. Каквато и да е любов. И много се радвам, че сте част от моя канал. Много ви благодаря за подкрепата. Много благодаря за гостуването. Аз благодаря. Хайде. От тази прекрасна скала, която е Белинташ, магичната, приключваме. Дори слънцето изгря. Благодаря ви за вниманието. Моля, оставете си коментарите. Също така може да се абонирате за канала, да помогнете той да расте и споделяйте. Sharing is caring. Live with passion and with love.